Книгата на Вако Столев «Седемте лъча на еволюцията» отново е на книжния пазар. В нея са събрани основните идеи на автора на учението, наречено от него «Път на мъдростта». Повторното издание е факт, след като книгата спечели конкурс на Министерството на културата. Премиерата беше в клуб Перото в Националния дворец на културата. Животът на Ваклу Штолев, който преди 3 години напусна този свят, преминава през много изпитания. Наричат го учителя на мъдростта. През 1946 е изключен по политически причини от Софийския университет, където учи право. Дълги години прекарва в лагери и затвори. По-късно завършва богословие. Издава списание, в което представя философските си идеи за света. Начина, по който той говореше и пишеше за България, доказвайки още веднъж, че няма мирово съзнание, няма глобално съзнание, вселенско съзнание, без да има дълбоко съзнание за принадлежност към родина, към семейство, към град, към общност, към близки. Мисля, че е полезно да вникнем в този ключ, който учителя Ваклу Штолев ни остави, че няма зло, има нееволирало добро. Ваклу Штолев вярва, че понятието враг трябва да бъде изключено от нашия живот. Той създава издружението Общество – път на мъдростта, чиято цел е да развива духовния потенциал на нацията.